Когато бях малка, съм израснала на село Гурмазово. И там имаше училище, записаха ме нашите на училище, тръгнах да уча, обаче училището ни беше до 4-то отделение, а по-нататък не можеше да продължавам. И аз исках, много настоявах и исках да уча. И моите родители се съгласиха и ме записаха в село Божурище. На 3 километра се намира от нашето село, обаче ходихме, 3-4 деца ходихме, сутрин, на обед, вечер се прибираме, играеме по пътя, гониме се, весело беше, макар и трудно, ама весело. И завърших 3-ти клас, така. След... И сега, както бех упорита за училище, и сега съм упорита така към работа. Не се отказвам да не работя, а вече не съм малка, както съм била. Аз съм на 85 години и се занимавам с зеленчукова градина, и така.